Днес Отечествен фронт ви разказва няколко истории, които сте пропуснали, може би сте пропуснали последната една година. Примерно, историята за едно дете, детето Надя, насилено от съседа си. Той съседът е на 60 и няколко, наричат го Тошко Дявола. Историята се случва в село Драгоево, близо до Омуртаг. Педофилът е осъден условно на година и 9 месеца. Ако питате защо толкова малко са му дали, защото е бил болен от нещо. Проблемът е прост. И до днес педофилът минава пред къщата на опипаното дете и се усмихва. Това е Отечествен фронт. Нещата, които могат да се случат само в нашето село. Пристигна хубавата джинджи, с добро сърце, засмяно лице, коси от злато. Хубавата джинджи, тя пе за нас вълшебен глас и пленява сърцата. Бяхме в град Чумен да пазарим на пазара. Пазарихме и след като се върнахме в село, можехме да разтоварим багажника на колата, това, което сме купили. Да, някакви храна си върваме. Да, храна. Да. Ме, то време домати, краставици. Да. И купихме два шоколада големи на децата. И баща им извади от турбичката и даде на малкия. Той беше на пътя и си играеш. Асенчо. Да. На малкия ми син. И попита къде е кака ти. Да, да е даде нейния шоколад. И Асенчо каза, ми, ти че то дори я взема. Каза да се събуя гащите. Аз не ги събух, той после ги събу. После събу неговите. Накарам го правя така. Вземи ръката и така направя. После каза да легна. Аз не легна. Съборима на земята. Като са върху мене, искаш да му чува по устата и аз се дръпнах на другата страна, се обърнах главата. Той успя да му чува не само тук, врата. После каза да легна на 4 крака. Аз не легнах и както бях той на колени да ставам, той ме събори на 4 крака. И хукнах на бегон, значи той е през една къща тук до нас. Малкият ми син също побегна след мен. Не се обърнах да го видя, но чувах стъпките му, че тича след мен. Влизам и аз му знам разположението на къщата, понеже сме поддържали толкова години комшийски отношения тук и то доста добри. И къде го спаси? В коя стая първо? Направо в неговата стая. Направо влязах вътре. Еми не, не беше там, но в този момент ме пресреща дъщеря ми на бегон, цялата прижълтяла, някак с така... И аз продължих да влизам, стаята му е с вътрешни стъпала към мазата. И продължавам да влизам по стъпалата, слизам надолу към мазата и го виждам като се закопчава панталона. И той се търкаш чурката, пепелотката. Искаш и, ама не можа. Не знам, изкриви се и тук доди, стъркаши и после ме накара да лапам чурката, аз не щях. И той така ме направи главата в чулка. Твоя на устата и коза. Чурката влизаш и до тук. Ако знаех, че така ще му присъдят основна присъда, щях да го убия още тогава. Щях да го оставя на място. А страх ли ти от него? Да. Защо те е страх? Какво може да ти направи той? Да ме бие. Да те бие? Да. Дет съм казала на мама. Всеки ден ми идва разстроена. От отличничка стана с тройки. Развеяна постоянно. Всеки я закача в училище. Друго момиче казва, че курва, че простотутка. И детето просто отива на училище, се засрамва се, идва оплаквана. Баба така ми казват, баба така. И нощно време дори го сънува, че посяга ли какво и се разплаква. Това е 9 годишно дете. Значи той докато не влезе в затвора този човек. Аз няма да го оставя на мира. Ще влиза, бе, човек. Ти що не разбираш, бе? Той в момента е осъден, бе. Но това, че е болен, затова е вънка, бе. Той е осъден, бе. Е, сега го кажи това. Кажи, точно не е най-големия бандит. Това не ми кажеш в момента. Ами че толкова скрач, бе, толкова с убийства става. Никога не садят, а точно ще садят.
като полицаите разбраха, продължи ли да те е страх? Да. От какво те беше страх? Да не вляза аз в затвора. Ти да влезеш в затвора? Да. Защо пък ти да влезеш в затвора? Не знам. Защото е станало нещо нередно, нали? Да. Значи тебе те е страх от затвора, а него страх ли го от затвора? Как ми? Не знам. Като гледам как се смее майни. Това е петно за цял живот. Ай, кажете ми как да се успокоя с тази основна присъда. Как да се успокоя? Знам, че и затвора не може да го изтрои, но искам да бъде наказан. Тази история за педофили си има своя опашка. Нещо, което не знаете и не е излъчено. След нашия филм на Отечествен фронт преди месец-два, в селото на Тошко Дявола върви подписка за това, че той е много добър човек. Подписката вече е взета под внимание от съда. Много селяни са се подписали явно в защита на Тошко Дявола. Знаем защо е така, защото местният бивш кмет е роднина на Тошко Дявола и от самото начало ни въртеше номера и на нас и явно искат да го изкарат чист и светъл. Но това е малката новина, че Тошко Дявола е добър човек. Голямата новина е, че осъденият за педофилия Тошко Дявола се е оженил. Честито на Тошко Дявола и неговата жена. Педофилите са умни хора, смятам аз. Ние сме глупавите и слабите. Горчиво за булката. Това е Отечествен фронт. Къде бяхте по празниците? Спомняте ли си добре какво пихте и с кого си легнахте на Нова година, сутринта? Днес Отечествен фронт ще ви накара да си помислите къде са ви били презервативите. Преди месеци ви разказахме една история. Момчетата болни от спин Любчо и Калин. Някъде там преди няколко години, на една Нова година или на друг празник, те се запознават с една прекрасна непозната и хващат спин. Има празници, които плащаме скъпо. Когато правехме броевете за спин с Любчо и Калин, регистрираните хив позитивни бяха 786. Днес те са 807. Я бил когда-то странной игрушкой безымянной, которой в магазине никто не подойдет. Теперь я чебурашка, мне каждая дворняшка при встрече сразу лапу подает. Теперь я чебурашка, мне каждая... Едно момиче преди 5-6 години спи с него няколко пъти без презерватив и хващаш спин. Да. Спомни си момента, разкажи ни момента, в който ти го казаха. Кой ти го каза? Доктор ми го каза. Доктор идва при тебе и как? Не, извикаха ме. Извикаха ти? Да, отидох. Беше 15 дена преди Нова година. И ми го каза. Успокои ме първо. Ма как бе? Разкажи ми думите му на доктора. Как? Каза ми си, имаме неприятна новина за тебе, вика, седни и ми го каза директно, ти си болен, спин. На кой каза пръв? На бившите ми приятели. На твоето гадже? Да. В този момент ти си имаш гадже? Да. И тя какво? Нищо, какво. Успокояваше ме. А ти, тя на себе плаща за себе си? Еми, тя си направи тест. И няма? Няма, да. Въпреки, че сигурно и с нея си спал без презерватив? Не. Не? Не. С презерватив си спал с нея? Да. Това е спасило, така? Да. Родителите? Да. Те как реагираха? Как? Не много хубаво. Какво направих? Казаха ми, че страхуват се от мене. Ама аз не живея с тех, така че... Страхуват се от тебе? Ти как ще се страхуват от тебе? Еми да, така ми казах. Да не ги заразиш? Еми сега не съм обяснен, точно казаха, само че ги е страх. Я был когда-то странной игрушкой безымянной, которой в магазине никто не подойдет. Теперь я чебурашка, мне каждая дворняшка при встрече сразу лапу подает. Имаш ли си семейство? Как живеш? Имам. Живея с едно момиче на семейна начала
Имам син на 6 годинки. Живее с тях. Детенството се роди преди или след като ти се разболя? Преди да се разболя. Кога ти се случи това? Еми, аз съм открит 2003 година, нали? Обаче не знам точно кога съм се заразил. Откриха ме чрез кръводаряване тук в София. Ти разбрали как си го хванал, кога? Еми, мислех, че от една момиче, обаче се оказа, че не е тя и просто повече не съм се такова. Как се оказа, че не е? Еми, заведоха да си направи тест. Обаче тя се оказа отрицателно. Ти имам ли си много рискови контакти? В смисъл, много хора, от които би могъл да се разбереш? Имал съм, да. Имал съм с една момиче, която вече мисля, че от нея да е. Едно само, че тя заминала за чужбина, търсих няколко пъти, но не мога да намеря. Може ли ти да си се заразил от кръвоотаряване, а не от... Не, на мен никога не са ми приливали кръв. В момента, в който са ти взимали кръв? Ти казваш, че си кръводарител. Затова не съм се замислил. Разкажи ми на първия момент, в който ти разбираш, че си хирпозитивен. И като разбрах, бях много оплашен. Направих опит за самоубийство. Защото тази докторка, която ми се учти, нали, тя ми обясни, нали, че няма страшно, че хората живеят, обаче друга, като го изпиташ, нали, към край ще живее една-две години край и реши да сложа край, обаче не стана нещо, не се получи. Как си сега? Нормално. Малко по-боледово, но ще се оправя. Доколко започна да ти се отразява? Еми, аз съм последен стадий, спин. Какво значи? Еми, те са на стадии, там не ги знам някои графа. Той е HIV, носител само на спин, на HIV, носител само на вирус, който с вирус те товар, ти е малък, имунната система ти е висок, като нормален човек не боледуваш. Вече като ти паднат CD4-ките на имунната система и започваш да боледуваш от такова. Като ти паднат под 250 копия на милилитър тези клетки, вече се води за спин. А ти? Еми аз съм с 130 клетки на милилитър. Това ще рече, че съм си спин. Кога обвиняваш? Себе си. Себе си? Еми да. Друг, да. Някой да ми е винен. В какво се обвиняваш? Еми, ако съм мислил малко повече, ако съм имал повече акъл, щех да отида до аптеката, има денонощни аптеки, щех си купа един презерватив, нямаше да съм. Цял час да тръжиш аптека, тя ще изпине... Цял час, сега цял живот. Началото не те ли интересуваше откъде си го фанал? Това е най... в този момент веднага същи човек за това. Интересуваше се, ама... Не знаех откъде да започна, не знаех от кога, със сигурност съм. Да, от кога, да. Вече като разбереш от кой човек може да направиш една сметка и да разбереш. Тя може да не е знаела. Аз не знам дали е знаела тя. Тогава... А, има и такъв момент? Да. Не е сигурно, че тя е знаела и с цел е направила. Може ли да не е знаела и след това да е разбрала. А ти не си проучил до край нещата? Еми не. Няма кой не да ме бъдеш. Интересува вече, то е минало. Представи, че те е заразила нарочно, това вече не е просто късмет. Не ме интересува вече. Има някои, които го правят. Едно момиче ми беше казано, от кой се е заразил, че той и този въпреки това, че е знала Мари, е заразил. Мъж, който знае, че е болен, заразява, прави секс с нея без презерватив, да. Нарочно. Нарочно заразява. Хромнало ли ти е, примерно, да отмъщаваш, че си болен? Не. Сега да отидеш някъде, да свалиш една жена, пияна, да я изчукаш без презерватив и реално да разпространиш болестта? Не. Има такива случаи, някои хора се озлобяват и тръгват да разпространяват болестта? Не знам. Аз не бих го направил, защото...
Ти не си правил секс от тогава? Аз съм правил, но не без презерватив. А, значи все пак за 2 години ти си правил секс? Да. А казваш ли на твоите партньорки, че имаш спин? Не. Не? Значи все пак тайно го правиш? Аз не съм дължен да казвам на всеки, че съм болен от спин. Спал си и с други жени, които са здрави. Ти да. Казвал ли си им, че си болен? Не. Защо? Реших да не им казвам. Защо? Защото нямаше да се получи, а и не съм дължен да казвам. Сега ще оплашиш много хора с това, което разказваш, защото явно човек като е болен... Еми, защото хората се притесняват. Представи си, човек не е болен, той е заразен, нали така? Ти си заразен. И правиш секс с презерватив. Така. И в един момент той се къса. И ти казваш. Иди си изследвай, защото аз имам. И тя ще те обвини, че ти трябва да й кажеш предварително. Дори не съм дължен да й кажеш. Не си дължен. Това кой ти го каза, че не си дължен? Доктор. Аз така смятам. Така смятам. Не е доктора. За какво? Да си напиши тогава на челото. Все едно да отида на заболекар и да кажа, аз съм болен от спин. Той е дължен да пази и другите. И себе си. Така е. Не си дължен да казваш, това е твое право. Така е. Не те обвиняваме. Не си мисли, че те обвиняваме. Как се държат хората в малкото село? Граде... Еми виж, какво ние първо живеехме във Видин. Там приятелите, които ги изчитах за много добри приятели, се оказаха... избягваха, започнаха да ми избягват и загубих много приятели. В това сърце, където живее са много, много... Почти всичките хора, които контактувам там с тях, знаят, нали, за мен и нямам никакви проблеми с тях. Пием от една чаша кафе, алкохол, хия. Ще се окаже, че хората в малкото село са по-свестни от хората в града. Да. С тази твоя диагноза ти в момента нито можеш да си хванеш гадже, нито можеш да си намериш работа. Истината е, че ако се знае, че си болен, те няма да ти дадат нито работа, нито някой ще иска да се здрави с теб. Със сигурност е така. От началото имах малко дразки така с едния момчето, обаче ще да се оправя. Какви дразки обиждате? Но обиждаха спинозен, такива неща от този род. Те държат ли си нормално с тебе? Тоест, докосват ли те? Има някои му докосват, нали, поздравяваме седем от едни и същи прибори. Не? Има някои, където ми казват, путави поди гръбата му, бега да спинозен, не ме докосва и да не се зараза. Такива. Как се оправиш? Аз ли? Как се оправя? В момента никак не се оправя. Докато работех, се оправях. А защо напусна работа? Имаш ли проблем там? Ами, проблем с шефовете не. Ама, защото вече не мога да си върша работа. Разболя се? Ами, много често почвах се изморявам. Не върших както трябва работата и... Къде живееш в момента? В момента ли? При един приятел използвам колата му. В момента живееш в някакъв автомобил? Еми, да. Целодневно ли как? Не целодневно, само вечер ходя да спа там. Той си е карал момчето колата. Живееш в автомобил, който е някъде на паркинг? Да, момчето си е паркирал пред блока. И ти вътре спиш? Еми, да. Какво е продължението на тази история? Къде са днес двамата болни от спин, Любо и Калин? Калин, който беше по-здрав от Любо, прекара Нова година и празниците в инфекциозна болница. Любо, който през септември наистина не изгледаше добре, направо бехме отписали, тези дни се е пооправил, намерил си е квартира и работи в някакъв ресторант в София. Няма да ви кажа в кой ресторант. Това е Отечествен фронт. Навън е студено, на вас ви е лошо, първата събота от новата година, празниците свършиха, това е Отечествен фронт. Във всеки квартал има вече по едно малко циганско гето. И днес като минах през махалата, видях как димят комините на нашите нови съседи, циганите от ловешкото село Малка Бресница. Те живеят в колиби от Стара до Грамай Балатум, току под скъпите тераси на жилище от 2000 евро за квадрат. През лятото ние заснехме това мъничко, но разрастващо се гето. Това е предаването, което вие гледахте най-много.
Вие сте гледали това предаване най-много, защото по последни данни, за последните 8 години, ромското население у нас се увеличило 3 пъти. След около 25 години, 40% от хората между 15 и 25 години ще са роми. Ние ги наричаме цигани. Получава медаля. Солски войрове. Каса дава свако диве. Армая войде. Аз гунди ми. Гунди с лопатата. Моля? Гунди с лопатата. Да. Какво работи гунди? Ами обща работа, работа по цял ден работа. Дема викат, денема викат. Откъде идваш сега? От работа. Някой те извикал да прекопаш нещо? Да, чистих. Бокук. За 3 лева чистих. Какво да правя? Откъде си дошъл ти? От Ловеч. Всичките сте от Ловеч? Да, аз съм от село Малка Вишница на Ловешко. Кога дойдех в София? Не, 12 години. А какво правиш тук? Тук ходим по хубите, събираме кашони, желязо. От кога сте тук? Аз съм тук от 14 години. 14? Да. Ма вие се местите, ходите тук малко, там малко? Тук излежат малко, отиваме някои поляна, там ни гонят, пък на друго място отиваме. Колко места си обиколил до сега? От колко поляни се ви изгонили? Най-малко 10 поляни. Последната е тая? Да. От колко време сте на тая поляна? Тук сме година и нещо. Кажи, каква е разликата между буклука на Ловеч и Софийския? Тук е по-добре. Тук върват дрехи, дрехи не купуваме. Няколко кофи върват овчанците ядене, ние ги го използваме. Войдеме, като няма пари. Какви хубави неща други си намирал по кофите? Няколко телевизор. Работещи телевизор има? Да. Някой студент заминава си и го вкарва от кофа да го остава. Ние го взимаме. Какво готвиш? Макарони си права. Макарони? Да. С какво? С мляко. С мляко. Ти на колко си години? Аз съм на 16. И от кога си в София? Ами от една година. А иначе откъде си? От Луковит. Къде? Елате? От Луковит. От Луковит? С кой дойде в София? Ами с майка ми бях тука и тука съм жени. Тука в... Тука? Да, в София. Не тука в София, а тука в... Тия бараки ли си намери мъж? Да. Къде е мъжът? На работа. А той откъде е? Той от Ловеч. И тук в бараките се залюбихте и се взехте, така ли? Да. И сега имате ли си ваша си барака? Имаме. Той построи ли къща? Не. А в чия барака живеете тогава? Ами е по нас. А тя чия е? Ами нашата. Вашата на майката и баща ти? Майка ми я няма. Майка ми живее в Луковит. Баща ми е починал преди 7-8 години. Ти дойде с майка ти, намери си мъж и остана тук. Да. И живеете в къщата, която майка ти построи. Да. А мъжът ти не е построил къща. Не. И майка ми няма къща. Ема не, това така го наричаме къща, то не е къща. Ти защо си тук сега, а не си при майка ти в Луковит, заради мъжът? Дето. Ела, ела моля, а ти имаш и дете. Ела насам, че огън е много. А, не. На колко ти е детето? На година и 2 месеца. И то се роди тука? Да. Ще ни заведеш ли да го видим? Тука ли се роди, верно той? Ами тука се роди. Стой тука малко, ще поговори. Как се казва? Мони. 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 И той сега е с родемене в София, софиянец. Да. Нали? Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тъга,
Моя България! Имате искания. Кажи какви са исканията. Исканията моите са... Бойко Борисов най-главния. Да мисли нещо, а не там, дето измисли. Какво да измисли, бе? Еми, това, което го искаме ние. Искате къщи? Да, някъде... Да. На колко къщичка. Етажа да са къщи? Ами, на един етаж да са все пак къщи да бъдат. Светове какви да бъдат? Ами от тук ли да бъдат, важното да не ни вали, да ни... Да ни дават нещо. Аз тук живея, тук 14 години, 15 живея. Тук. 14-15 години. 15 години, ама всичките незаконно, живееш по етки в бараки. Е, да. Какво искаш да ти дадат? Ми да дават нещо, дом да живеем и ние като хората. Е, защо да ти дават дом? Ама откъде да взимаме ние? Е, аз откъде да взем? А, така. Кучето там яде от чините на бебето. Гледай сега какво стана. Това са най-интересно. Това е здравословна храна. Всяко, е, това. Ако пина от тази чаша, ще ме фане ли разстройството сега? Никога не. Здраве се каза. Здраве. А тя е чиста. Имам бърза малко и... Разстройството. Къде е туалетната тук? Туалетната ли? Навсякъде. А, туалетната... Кой като... Където гледа? Е, има... А тока за... къде ти е тока? Тази жица хвата. Ще дойдат утре полицаите, ще питат къде е. Това е простор, бе. И това ще мина ли пред полицаите, според вас? Да, минава се. Минава се. Те, минава се, те са ни братовчели. Ама вие за всичко имате отговора. Това си и пак от кофите. Колечката от кофите, тока от един човек, водата тук от едни хора. Серията неща, аз се да снимате. Да, бе, ела го разкажи, ела го разкажи. Да, да, разкажи. Вие го направите, но не е дошъл да ви го направи. Той направи, ние работиме по за 2-3 лева, тук има бизнесмен, които се подиграват сам, защо ли не плащат? Макни, що ли не плащате реално, където го работим, а? Защо спирате детските на децата? На тия майки, дето са ги народили тия деца, защо им спирате детските? Явате в Бресница да видите социалните, дето дават социалните помощи, какво правят? Аз имам 4 деца на училище. 4 деца, искаш ти извадя личната карта да ги... Те свършиха вече училище. Благодарение на тия двете ръчички, те свършиха училище си за малко образование. Еми, едната си е женена, има си семейство, другата си е на работа. Тук в България са, едната в Германия, едната в Испания, едната е в Полша. В София, една тук е на това място. Води ги, води ги. Те тук израснаха. Цяло лято идваха тук, работаха като волове да си спестат парите, да си купат учениците, да изучат. Кажи ми кой ти е виновен. Е, как, кой ми е виновен? Кой? Ми управата е виновен, да не съм виновен аз. Питам кой ти е виновен. Аз не съм виновен. Кой управата? Не знам кой управат. Там си има имена, има си меки столове, има си бюра, има си президенти, има си депутати, има си всякакви си. Управата са много народ. Те са много дето е за там. Знам. Кой човек? Не знам. Не му знам името. Не ти го намери и на него се кара. Не, не съм се запознала лично с него. Познавате го кмета? Да, разбирате. Разкажете му за какво става дума. За да стане ясно, че така не мога да живеете. Тук има хора, които, нали виж как строят, има хора, които се питат по лек начин да живеят. И тук като тръгне един бидонвил, едната колиба, после стават 5, 6, 10, 20, нали? Също ще така става както батава воденица. И идеята е нещо, че ще се направи нещо. А Станишев знае ли? Моя страна, моя България, моя прекрасна страна, ще се върне. Моя страна, моя България. След 25 години 40% от хората у нас ще бъдат роми между 15 и 25 години, напомням ви го. Казах на жена си да ражда, но тя още ми се сърди за първото ни дете. Това е Отечествен фронт, вече го знаете, това е Нова телевизия. Anam seni götürdüler. Сега ще ви запозная с един наш общ любимец, част от бъдещото мургаво мнозинство на българската нация. Марин Розата. През лятото го намерихме в затвора, защото някой отново го беше подлъгал да кара пиян.
Детето на джунглата, българския Маугли, веселия селски пират, който никога не е виждал море. Марин Розата отново в затвора. Седи там и не го пускат, и това си е. От 39-те си години на тази земя, преди той се хвалеше, че е лежал 18 от тях. С последната присъда, годинките му станаха 18 и 7 месеца. Стана, бе, Роза! Ето, падна пак тук. Защо го падна пак тук? Пиян карах колата. Не, сега ще проверим последната. Не можеш нещо. Кола? Нямаш кола. Ауди. Нямаш кола? Не, шефа ме. Не чуш на кола си в кръвнал. От колко време си тук? Еми един месец. Днес си тъжен. Да? Да. Си много на кеф. Защо? Колко ти остава? 5 месеца. Кой път ти е това в затвора? Кой път? Седми. Седми? Да. Ти се разплачеш, бе, не така, аз мисля, че ще завариме весел. Ти си тук и живееш, нали? Колко години направи вече? С тия 6 месеца колко общо ще имаш в затвора? 18 години и 6 месеца. И 6 месеца? Да. Мога да се представям така пред всички, че съм най-грешният човек на света. Не говоря само за град или село. Или някакъв си квартал. Аз съм най-грешният човек на света. Какво правиш? Да варя по поръчки. Да ми дават пари. Най-точната сума за мен, която ми е годна. Да варя да ми покажат човека, който ще го търся и да го пребия за пари. След като го намирвам лицето. Те както ми го искат, така го правя. Дали искат краката да се чупят или ръце, пръсти и го правя по най-долния и гадния начин. Жесток начин? Жесток начин го правя. А нам се не да... Götürdüler много тясно тук, бе. Много, е, тук сме. Тук е повредено, добре, а? Тук сме. Аз мисля, че е по-голямо, бе. Тук, приятелите къде сте? Долу. Има ли Розата приятели? Има. Целият затвор. Всички да, нали? Целият затвор му са приятели. Розата е легенда. Two years in a box, revenge, the plus, the 23 hours that slacked, the one hour that's not. А защо ти викат Марин Розата? Марин Розата ми викат от преди години. Тъй от шега натръгна нещата, той от дискотеката. Тук е бие някой, фърляме на Роза. Бие някой, фърляме на Роза. От там остана името ми Роза, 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 Роза. Кажи, къде ти са дрехи, това, на твоите лични вещи, кои са? Кажи ми. Вещи, тук е снимка на... Лапто. Снимка на жената и на детенцата. Лапто, да. Нали? И на дещера. Тук всички стари пандичи ли сте? Да, да. Споколко ти си? Има ли някой чисто нов? Той е най-стария и... Кой е лежал най-много? Колко си лежал ти? 14 години. За какво? За убийство. Е, кого път намери да убиеш? Роза! Да? Тук е малко туалетната обща, бе. Обща, да. Да, да. Ми тук като ходи някой... Се слушате и се гледате, ме. Не, бе, така. Не, бе. А, той има такова, да. Екстрим. Като пускаш газо и няма страш. Я гризен, жделен, режим. Къде те намираме сега? В Варненския затвор. Твоето любимо място, Майя? Кажи речи, тук съм пораснал. Паля колата, отивам в Нова камера. Нова камера? Да, там тирвалския сала. Да, за курви. Да. Качих тези... Циганки ли бяха? Хубави ли бяха? Поне? Едната е тюркина, едната е циганка. Хубави ли бяха поне? Хубави бяха. Млади? Млади. Колко млади? 18 годишни. А, браво. Качи ги двете, изкарах телефона си, давах на едната от момичета, викам, обадете се на шефа, да знае, че съм пукнал гума, не може да изчака малко. И аз слязах да
взема резервната гума да сменя, че и да тръгвам. Ти си пукнал и гума? Да. Пиян бях, доста се блъснах на един бордюр. Да. Свалих резервната гума, сложих. При да тръгвам там на камена, кмета почна да се кара, че що въртя гуми там. Да. И аз слязах, го ударах. А ти па си ударил и кмета? Викам, че когато си кмет бе, лайнар, майнар и таки работи. И той дигна GSM-а, али полиция. Додаха нашата полиция, о, Марин, колко правиш? Викам, додах за тия момичета, шефа ме прати. Ба няма шеф, не е, аз белезниците, колата, втервал полицията. Сутринта на дело, във бърста процедура. Somebody stop me, please. Somebody come and get me. What? Little did I know that the law was riding with me. The dark, the light, my heart, the fight, the wrong, the right, it's gone. Ти знаеш какво първото ще направиш? Ще еб***а стара баба. Смисъл? Майката на Тосо. Шопето? Така, пак го заплашваш директно в ефир. И че ми пука. Ефир ли какъв е? Ще еб***а майката на този дето ти. Ще и оттатък ще мине. Ай, не. Помисли, че той нещо се забрава. Ще кара децата ни да работа, а той ще се прави кефа да бъде. Доста зловеща история ще се получи сега. Второто нещо, което ще направиш? Ми, не знам, може би... Никога повече да не попадна тук. Ема нали си е майката на ония и веднага ще попаднеш второто нещо, ще бъде пак да се върнеш тук. Ако е да. Ако ме фанат, да. Може. Ако не ме фанат, не. Кажи ми, по-често те фащат или по-често не те фащат? По-често не ме фащат. А, отърваваш се? Не. Най-бързо кога се очаква да излезеш? Еми ден за ден. След 6 месеца? 5. 5? Да. А, защото един минал. Да, един минал. Да. Ама това най-бързо ли? Това е най-бързо и най-сигурното. Защо? Нали, ако работиш, ти си намаля. Това, ако работя, там най-много един месец ще печеля. Два. Еми добре, по-чест като мяхаш. По-добре да се почувам, да се работя, отколкото да се осекатя пръсти, крака. Така ли? Защо? Ама аз предполагам, че тук е почивка, ти продължаваш да ми кажеш, че не. Ти ако искаш да излезеш много бързо, ще работиш. Защо? За 6 лева да работя. Никога няма да стане. Сексът в затвора, как изглежда? Ако имаш цигар, ще е***ш. Кого? Има си определени хора. От кого са определени тия хора? От кого? Никой, те сами се предлагат. Така е. Колко струва една свирка? 5 цигара. Принцип, ждане, режим, ден. Нюшим, стене, едем, серем. Я лайм, жара. И умната, внимавай, с кого говориш, къде отиваш, какво правиш, внимавай. Аз никъде не стисам. Постоянно с тебе човек, къде отиваш, какво правиш, какво струваш. Добре, айде. Целувам. Отруш! Годам, келешен, чай да ти взема чорапите, аз съм. Защо му взимаш чорапите? Ще ги закача на леглото ми. Детето няма чорапи, ти да му вземай чорапи. Да ги видя, да са постоянно с мене. Ох. Я да те пробвам аз. Пъзи стъски в затвора. Скипи. Не го карай да прохожда тука, бе. Нека да проходи навънка, молим ти се. Да? Я ли? Да, бубър. Айде. Айде, Келеш. Айде, Келеш. Айде, помогам. Айде. Той беше циганска ценника. Това е Отечествен фронт. Марин Розът излезе малко преди Нова година от затвора и се обади да ни каже. Обажда ми се Марин Розът и казва: дължиш ми един телефон, Мартине. Последния път, когато ти ме набираш от телевизията да говориш с мене в
затвора. На моя етаж надзирателите такъв тараж ми спретнаха, че откриха моя телефон и още няколко мобилни телефона и ги конфискуваха барабар с сумата и други забранени неща. Това означава, че доста ни гледат в затвора. Роза, извинявай, съжаляваме, не искахме да те издъним, макар че много ни се щеше да си поговорим с теб наживо, точно от затвора. Днес Марин Розата си е втервел при жена си и детето си, което се казва Мартинчо, и обещава да не прави зулуми. Но знаете, сагата ще продължи, защото това не е нещо друго. Това е Марин Розата, това е Отечествен фронт по Нова телевизия. Пазете се и през новата година.